Добър ден! Заседавахме с моите колеги от коалиционния съвет, Каракачанов и Симеонов. Представих им мотиви и към този момент се обединихме по няколко теми. Първо, приема оставките на тримата министри, Маринов, Горанов и Караниколов, плюс оставката на министъра на туризма Ангелко. На тяхните места още днес ще бъдат входирани, за да влезат в парламента. Предлагаме на местото на вътрешния министър Младен Маринов Христо Терзийски, който е в момента ръководи главна дирекция полиция. Офицер от кариерата, всички го познават. На местото на Емо Караниколов като министър на икономиката, неговия заместник Лъчезар Борисов, тъй като това е и настояване на колегите. На местото на Владислав Горанов като министър на финансите връщаме Кирил Ананиев, а за това на Министерство на здравеопазването Костадин Ангелов, професор, шеф на Александровска болница. За министър на туризма вице-премиера Мариана Николова поема поста вице-премиер и министър на туризма. Така че това е по кадровите промени. Плюс има няколко замминистри, които едни освободихме вчера, други ще назначиме следващите дни. Понеделник ще представим, подготвиме, ще се работи събота и неделя за финансови, социални, икономически мерки, свързани с пандемията. Знаете, много дни в Брюксел имаше съвет, именно по преодоляване на щетите, които пандемията нанесе. Така че, ако е живот и здраве, тогава ще ви информираме по икономическите мерки, тъй като някои от тях ще наложат и много спешно да се променят закони, защото в пандемията се видя, че хората от РЗИ, хората от лабораториите, хората от много агенции, които бяха ангажирани и са на минимално заплащане, но предлагам по тази тема понеделник да говорим. Заповядай, Валери. Това, което може да се добави, е, че след финансово-икономическите мерки, които са най-важните в оглед на ситуацията около пандемията, ще продължим работата с приоритизиране на програмата на управление и извеждане на някои приоритети, които Обединени патриоти настояваха във времето да минат малко по-напред, които са важни за обществото, свързани с демографията, свързани с възрастните хора, свързани с българските общности в чужбина и така нататък. Но затова по-нататък, началото на седмицата, ще бъдат обявени финансово-икономическите мерки, както каза премиер. Въпроси? Моля? Всяка партия, коалиция отговаря за себе си. Ние отговаряме за нас, за нашата програма, имаме разписан договор, така че действаме по него. Имаше въпроси, на които самите ние си задавахме помежду си и трябваше да отговорим. Пет години... Моля? Младен Маринов го сменяме, защото аз съм убеден от това, което знам, че по някои от действията на полицията по време на протеста не отговарят категорично на моето разбиране за отношение към протестиращи хора. Първо. Второ, защото на Росенец имаше заявен протест и те трябваше да осигурят така протичането му, че да не възникват подобни скандали, проблеми и накрая да го отнасят хора, които нямат нищо общо с този процес. Младен Маринов е изключителен офицер, но в политиката има грешки, които се наказват. По министър Горанов, да, безспорно постигна много, но
и аз не можах да си отговоря на въпроса, защо контрола върху комисията по хазарта 5 години е бил занижен. Има въпроси, които трябва да си понесат всички политическите последствия. По Караниколов, аз специално много добре в много сфери се справя, но започнах да чувам за неща, които се случват там във връзка с раздадените бонуси, така наречени, или грантове в Министерството на икономика. Искам там контрола да е изключително строг. Аз съм казал много добре. След мандата аз отивам да си ръководя партията, да си укрепваме структурите, защото сега всички я ръфат отстрани, тъй като ние на 100% сме ангажирани с правителство. И се допускат грешки в самата партия, самия контрол в партията е занижен, защото всички как да ги нареча, уважавани от партията хора или тези, които мнението им тежи, са ангажирани с или министерства, или кметства, или са депутати. Така че това е, което мога да кажа към момент. Влизането в банковия съюз е един изключителен успех на финансите, влизането в чекалнията също така, договорените пари при 60, защото чух много коментари, договорените пари в Брюксел са пари, които при 60 и колко милиарда по-малък бюджет на Европейския съюз. И България не само, че си ги е запазила, но за две от ключовите места из останалите райони, там също чух коментари, но те се изчисляват по една формула, където ние дори не попадаме в тях. А в същото време се дадоха като знак от Европейския съюз близо половин милиард лева за най-изостаналите райони. Близо половин милиард лева се даваха за опазване на външната ни граница. Така че убеден съм, че друг не може да ги постигне тези неща. Убеден съм. Не ви чувам. В една правова държава има конституция, има законни избрани органи и всеки има право и на протест. Протестът е също знак на демокрацията. Всеки, който не разсъждава не само икономически, финансово и така нататък, защото, повтарям, ще се работи много активно по темата, това съм се разбрал с колегите тези дни, за да можем понеделник да кажем за преодоляване на пандемията, кои сфери, кои съсловия от обществото трябва да бъдат незабавно подпомагани и това ще ви го съобщим. Моля? Аз знам мечтите на Христо Иванов отдавна да е главен прокурор и да овладееш всички, защото от това, което услужливо се забравя, нали, да получаваш предварително съдебни решения, е много приятно, нали, който може да го постигне. Ние не сме могли. Да овладееш и прокурорите също, което ние не сме могли, защото ето колегите са тука и като са ме питали защо арестуваха министър на екология или заместник министър или аз съм им казал, че така както и аз съм го научил от медиите. Така че да, категорично съм против всякакви показни акции, категорично, и от тук нататък си има институции, които избират по демократичен път. След това има повторен етап за издаване на укази от президента. Всичко това е извървяно. Благодаря.